Здравейте, вие сте свободната емисия новини на телевизия Алфа, аз съм Анелия Дулева. Напуснах Народното събрание, защото ГЕРБ и лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов позволиха на Валери Симеонов и Каракачанов да се изгаврят с Атака и да изключат нас, учредителите на партията от парламентарната група. Това заяви лидерът на Атака Волен Сидеров в предаването Неделник. Без одобрението на ГЕРБ, действията на НФСБ и ВМРО нямаше да бъдат факт, категоричен без Сидеров. Аз ще обясня веднага защо напуснах Народното събрание. Защото ГЕРБ, подчертавам, ГЕРБ, начало с Бойко Борисов, своят лидер, позволиха по един изключително некоректен, подъл начин Валери Симеонов да се изгаври, Каракачанов и той помагаше, да се изгаврят с нас, създателите на Атака. Ето тук сме седнали на тази маса. И тук бяхме точно, не случайно сме седнали, не е случайно и съвпадението. Учредителите на Атака, моя милост, аз, Волен Сидеров, Деслав Чуков, Павел Шопов, бяхме изключени само ние от парламентарната група. Еми, вие се отговорете дали това е случайно. Останалите четирима от Атака бяха оставени един вид като лошите и добрите. Вие сте добрите, ако искате, може да стоите тук и да бъдете част от нас. Част от кои? Част от далавераджиите, от тези, които в момента по всякакъв начин правят далавери с това, че са в парламента. А другите, лошите, защото те знаят, че Шопов, Чуков и Сидеров няма да им мълчат, ще бъдете изключени. Това изключване беше направено в нарушение на споразумения между нас, трите партии. Между нас, трите партии и ГЕРБ. И правилника на Народното събрание. Всичко това ние го описахме много ясно. Представихме го на другарката Цвета Караянчева, кърджалийската комсомолка на ГЕРБ, която обаче елиминира всичко това и не взе никакви мерки, разпореди на правния отдел да не взима решение, а правният отдел трябваше да излезе с решение, че това е неправомерно. И оттам нататък аз мога да кажа само следното. ГЕРБ, начало със своя лидер, са съучастници в нашето елиминиране. Те са без тяхното добро, любезно съдействие. Без тяхното одобрение ние нямаше да бъдем изключени. Първо аз да бъда свален като председател на парламентарната група, след това изключени и изхвърлени от парламента. На практика ние бяхме изхвърлени от парламента. Тоест цялата тази гавра беше направена със съдействието и не само съдействието, със съучастничеството на ГЕРБ и на ръководството на ГЕРБ. Така че, когато разглеждаме действията на Валери Симеонов, на Каракачанов, те са само инструменти. Те са клещи, отверка, винкел, гаечен ключ, да. Истинският разпоредител беше ГЕРБ и ръководството на ГЕРБ. Без тяхното одобрение, действията на ВМРО и НФСБ в рамките на парламентарната група на ОП, Обединени патриоти, нямаше да бъдат реалност. Тоест, ние сме изключени и изхвърлени от парламентарната дейност, защото когато те изхвърлят от парламентарната група, ти загубваш право да си в комисии, в един куп неща. Аз бях председател на делегацията на Интернационалната парламентарна асамблея. Там хората ме познават от години. Аз там по 10 години съм там. Аз там имам международните връзки. Всичко това беше зачеркнато с един голям хикс от ГЕРБ и лично от Бойко Борисов. Нека да дойде, ако обича, да заповяда това студио и да ми опонира. Аз го каня
и ще го поканя пак да дойде да ми каже, че не е така. Защото тук не важи измамата, измамната теза, ама това са ваши лични работи или пък ваши вътрешни работи, вие си ги управете. Не. Това не са вътрешни работи, когато става дума до управлението на държавата. Атака не е ангажирана с антинародното управление на държавата. Това заяви лидерът на Атака Волен Сидеров в ефира на телевизия Алфа. Той мотивира тезата си с поръчаното от ГЕРБ и Борисов изваждане на Атака от коалиция Обединени патриоти, избирането на Валери Симеонов за заместник-председател на Народното събрание и опита за премахване на болничните. Това управление на държавата ние тогава се ангажирахме. Сега не сме ангажирани. Сега искам да подчертая много ясно. Атака не е ангажирана в антинародното управление на държавата, което в момента се случва. Защото да махнеш плащането на болнични е антинародно управление. Да избереш Валери Симеонов, който напсува майките на деца с увреждане за заместник-председател на Народното събрание, на мястото на Явор Нотев, който наистина един уважаван и добър парламентарист, юрист, е подигравка с обществото. Всичко това го направи ГЕРБ. Не НФСБ. НФСБ е една цвъчка. НФСБ е едно инструментче, с което ГЕРБ намества гайките. Лидерът на Атака Волен Сидеров заяви, че Явор Нотев не е съгласувал своето изявление за подкрепа на Сотир Цацаров като председател на антикорупционната комисия. Това е негова лична позиция като юрист, но Атака няма да подкрепи тази кандидатура, заяви лидерът на Патриотичната партия Волен Сидеров във воденото от него седмично предаване Неделник по телевизия Алфа. Издигнахте един много сериозен борец с корупцията. Да. Който до сега се прибори с корупцията в качеството на главен прокурор 7 години. И аз... Смятаме, Волене, че корупцията ще бъде обезглавена. Не знам, що ни трябваше и ние да подкрепяме тази кандидатура, бе. Аз не съм я подкрепил, съжалявам. Ми, така излезе по медиите. Никъде не съм казвал, че подкрепям тази кандидатура. Щедро беше разпространено това съобщение, че Обединените патриоти и отделно Атака... Извинявам се, ако Явор Нотев представлява Атака, нека да си извади лиценз, че представлява Атака. Аз не съм го пълномощавал. Сега ми казваш, че ние не подкрепяме. То затова е сторилото, да си кажем истината. Никога не съм казвал одобрение защото да подкрепяме зрителите... никаква кандидатура. Знаеш ли какво? Да им кажем, че така си говорим, както в момента помежду си. Сега казвам. Да. Атака, понеже много хора винаги казват, така сме си говорили. Вие сте лидерска партия. Аз не съм одобрявал, не съм авторизирал никакво мнение по отношение на какъвто и да е кандидат за шеф на Компи или КП Компи, както и да се казва, тази доста фарсова комисия, която уж се бори с корупцията. А понеже ти се обърна малко за нещо за корупцията, аз се опитвам от трибуната да обяснявам... Не, само да кажа, Явор Нотев като депутат има право да предложи който си иска. Той има това право. Ти го знаеш. Но не и от името на Атака. Защото все пак от името на Атака трябва да се съберем. Ето тук сме поне една част от ръководството сега. Ние не сме обсъждали такова нещо. Господин Цацаров не е идвал при нас да казва, аз съм кандидат и искам вашето одобрение, така че одобрението на Атака тук не е на лице. Явор Нотев си го е дал като собствено одобрение, а пък журналистите са го интерпретирали като тяхно. Защото е неудобно така. Ими, вероятно е така, да. Аз даже за тях е силно наименованието журналисти, защото журналистика отдавна няма. Може би от повече от 10 години в България. Има държачи на микрофони и държачи на други такива израстъци, но няма журналистика. Това е факт. Така че аз не съм давал карт-бланш за никакъв кандидат на комисия за борба с корупцията и с каквото и да е било. И понеже отдаве ме попита какво мисля за корупцията,
Думата корупция, да, корупция има. Корупция има много повече в други далече по-напреднали в кавички страни. Орнотев е вероятно е предложил и е казал своето лично мнение като юрист. Да не знам, но не го е съгласувал с мен. Това съм длъжен да го кажа пред хората, защото наистина намесиха името на Атака, написаха това е предложено с... Няма такова нещо, драги зрители, уважаеми дами и господа, всички, които ни гледате, които ще ни гледате при повторенията и в вариантите във Фейсбук, никога не съм давал карт-бланш на който и да е било от ръководството или на член на ръководството на Атака да говори от мое име и да одобрява кандидат за някаква комисия. Това е, което мога да кажа, което е факт. Там нататък всеки да си прави извода. Продължават протестите на майки на деца с увреждания. Днес в 18.30 часа пред Народното събрание те ще настояват Валери Симеонов да подаде оставка като заместник-председател на парламента. Предвижда се протестиращите да шестват до Орлов мост. Майките искат и оставката на всеки един поименно депутат, който е натиснал бутона «За». Към международните новини, разкритията на Герил и отравянето на Гебрев са абсурдни, така руският депутат Андрей Луговой коментира публикацията на сайтовете Белингет и Инсайдър и германското издание Шпигел, цитиран от Интерфакс. Това е абсурдна, но координирана информационна акция в поредния опит за дискредитиране на руските спецслужби на фона на впечатляващите резултати от тяхната работа в борбата с международния тероризъм, най-вече в Сирия, каза Луговой. Според публикацията на Белингет, Инсайдер и Шпигел, 8 служители на ГРУ, главно управление на Генштаба на Русия, са участвали в отравянето на българския уражен бизнесмен Емилиан Гебрев през април 2015 година. Според Луговой, поръчителите на подобни публикации се опитват да попречат на Русия да има ползотворни отношения с страните от Европа. В тази връзка не бива да се считат за случайни опитите да се раздуха и шпионския скандал с Сърбия в навечерието на визитата на руския президент в тази страна. По-рано беше Черна гора, сега е България, каза Луговой пред Интерфакс. Той определи като криминално четиво статията за наличие на подразделение на ГРУ за дестабилизация на Европа. Припомняме, че през октомври тази година статия за такова звено беше публикувана и от Нью-Йорк Таймс, която също се споменаваше отравянето на бизнесмена Емилиан Гебрев. Руският посланник в Сърбия Александър Боцан Харченко заяви по повод аферата с шпионажа, че никакви скандални истории не могат да навредят на отношенията между Сърбия и Русия. Не всички в света са доволни от тяхното сътрудничество и това е вид провокация Сърбия да се откаже от него, заяви Харченко пред РТС. Харченко отбеляза, че често в навечерието на значими срещи на високо ниво е имало някакви провокации и някакъв скандал и добави, че е свикнал с това. За него недоволството от сътрудничеството между Сърбия и Русия, нивото му, обема, съдържанието може би е най-очевидно във военно-техническата сфера. Има призив Белград да се откаже от всякакъв вид сътрудничество с Русия, отбеляза Харченко. Той също така заяви, че не разбира защо военно-техническото сътрудничество силно дразни другите съюзници на Сърбия, региона или дори някои други. Според руския посланник в Сърбия Александър Боцан Харченко, Русия предлага най-доброто по отношение на цена на оръжията, качеството, умереността и затова в пазарния смисъл руския продукт съответства на Сърбия. Русия разкритикува решението на американския президент Доналд Тръмп да увеличи броя на американските войски в Саудитска Арабия. Това съобщи Newsweek, позовавайки се на заместник министъра на външните работи Михаил Богданов. По думите на руския дипломат, намерението на САЩ да изпрати допълнителни части в Саудитска Арабия води до ескалация на напрежението в региона на Персийския залив. Това е само ескалация на напрежението. Ще се бият ли с някого или какво, каза дипломатът. Според него, подобна стъпка, предприета по време на ръководената от САЩ кампания за изолация и възпиране на Иран, може да се приеме от Техеран като провокация. Според Newsweek, САЩ са обявили, че през следващите седмици ще изпратят допълнителни части в Саудитска Арабия, за да защитят нефтените съоръжения на страната. Така броят на американските войски в страната ще се увеличи до 3000. Припомняме, че нарастващото напрежение между Вашингтон и Техеран доведе до решението на американския лидер Доналд Тръмп през 2018 година да се оттегли едностранно от ядрената сделка.
Русия на своя ред не само продължава да се стреми към сближаване с Иран, с който координира действията си в Сирия, но също така се стреми да развие отношения с Саудитска Арабия, която прояви интерес към руските зенитно-ракетни комплекси С-400. Използването на атомната енергия за военни цели е престъпление. Това заяви папа Франциск в неделя при пристигането си в Хирошима, японския град, поразен при първата ядрена атака от Съединените щати в историята на човечеството, предаде РТ. По думите на папа Франциск, днес използването на атомната енергия за военни цели е престъпление повече от всякога. И не само срещу човека и негово достоинство, а и срещу всяка възможност за бъдеще в нашия общ дом, изтъкна Светият Отец в послание, отправено от мемориала на мира недалеч от мястото, където на 6 август 1945 година е хвърлена първата американска атомна бомба. Папата пристигна от Нагасаки, където почете паметта на жертвите от американската атомна бомбардировка и на хилядите християни, убити заради вярата си при продължили повече от 2 века гонения в Япония. От мястото, където избухва атомната бомба на 9 август 1945 година, Франциск призова за премахване на ядрените и другите оръжия за масово унищожение. По-късно той отслужи меса пред 35 000 вярващи на бейсболния стадион в града. Службата бе проведена пред останките от дървена статуя на Дева Мария, спасена от разрушена от атомната бомба през 1945 година катедрала. Припомняме, че атомната бомбардировка над Хирошима и Нагасаки е проведена от ВВС на Съединените американски щати на 6 и 9 август 1945 година. Това бяха и по-важните новини до този час. Вие останете с програмата на телевизия Алфа. От мен и целият екип. Хубав ден!